6 май 24 година, около 5 след обяда. Един рояк. Днеска по-рано видях, че се е хванал тук. Его е. На една синя слива. Бая е рояк. Перфектният ден. Тук съм си приготвил една стълба. Ще кача едно кошерче малко по-високо, сега ще ви покажа. Кошерчето съм го поставил върху стълбата и му пръснах малко прорай отгоре. Стари пити съм му сложил. Сложих им една пита също отгоре. Почнаха вече от едната пита към другата. Почнаха да си влизат вече сами. Ще се опитам да ги стръскам малко, защото нещо се спряха. Чакай да им сложи и тази пита вътре. Това е вече. Боячила. То ще му трябва още един корпус на този рояк. Голяма работа. Започва да гърми. Ще трябва да побързам. Тук има още пчели. Не ми обръщат много внимание, ама... Я вижте какво е небето. И разбира се, на 6 май ще има светкавици и буря, точно когато трябва да се хване рояк. Започна леко да капат капки. Аз им суших ето тук по една клечка
да могат да си влизат вътре. Ролката им е отворена. Ами ще ги оставя така. Докато се ориентират и другите и после ще дойда да ги прибера. Гергьовденски дъжд. Гергьовденски рой. И накрая дъжд. Наваля са. Тук всичко се успокоило. Има още там 2-3 пчелички отгоре на клона, ама сега ще сваля кошера, ще го вържа. Ще го сваля да видя какво се случва там. Съм сигурен, че няма майка. Всички други са вътре. Успокоили се. Връзвам, затварям прелката. И се пренасят. 7 май на обяд трябва да побързам, защото гърми пак и ще вали сигурно скоро. Ето го рояка от вчера. Даже съм разместил рамките, не съм го отворил да го подреда хубаво. Сега ще го погледнем. Обаче изглежда доста пълен. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На 8 близо 9 междурамия пчели има. Ето я майката. Млада майка. Ето я тук. Ето я и има вече наснесени яйца, значи около дена. Ето я майчицата. Хубава майчица. Поне млада ми изглежда, да. Но доста пъргава, хубави крилца има. Искам само да видите колко са изградили основата. Това е возъчна основа, която съм поставил вчера в рояка, гледайте. Тя е почти изградена. Това е за по-малко от 24 часа. Тя майката... Още една майка, бе. Тя тази всъщност нася. Тя тая има яйчице на дупето. Ето я. Стига, бе. Тук вътре има 2 майки, значи в това кошер. Това не ми се беше случвало. Ето я. Или... Възможно ли е да се преместила толкова бързо, защото аз ги преместих към другата пита. Я да видим. За момент си помислих, че всъщност има 2 майки, но мисля, че не са 2. Понеже аз като го разместих, тя много бързо се мести от рамка на рамка и така ми се стори. Но в момента имаме многогодишна пита, която е доста чиста, където наливат нектар, основа. Тая е миналогодишна, изградена, почти изградена изцяло, вече осеменена. Основа. Стара пита за снасяне. Тук имам 2 основи, една градежна съм сложил и още една основа. И почти всички основи са изградени вече. Това е за по-малко от 24 часа. Голям, силен рой. Ето виждате. Това са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 междурамия пчели. Затварям ги.
Не съм ги пушил дори. Тя угасна пушалката. Ще ги паза ги да не ги помачкам много. Че се ядосват иначе. Карват си прашец. 7 май днес, 24-та година. Акацията почва да цъфте при нас. Ние сме на около 800 метра над морска височина в подножието на Стара планина. Това е. Успешно хванат рой или успешно стръскан в кошера и пренесена пчелина вече си е семейство. Ще го наблюдавам и скоро ще го разширявам, защото тя градат с бързи темпове. Благодаря, че гледахте. Надявам се, че ви е било интересно и занимавателно. Чао!